Вкусни бургери, направени само за теб. Свали мобилното приложение на Foodpanda и поръчай сега. Добре, хора, днес се включвам с един супер непланиран с един много непланиран влог, но просто нещо много странно се случва с мен. Много се притеснявам, нещо не ми е добре. Просто не знам. Значи, днеска ми свърши колата. И, викам си, ще отида до магазина да си купа кола, нали? И отивам аз към магазина, тъй да си купя някакви други неща. Аз съм малко пиян човек. И по пътя към магазина ми хрумва странната идея аз да не си купувам кола. Да не си купувам кола. И си викам, първоначално, спокойно, Андрея, това е просто идея. Като повечето идеи няма да ги изпълниш, спокойно, не се притеснявай. Знаете какво се случва? Отивам до супермаркета и просто така подминах щанда с колите. Подминах го. И в момента нямам никаква кола, освен... Чакайте. Освен ето тази една глътка. Но странните неща не спират до тук. След като подминах щанда с колата и не си взех. Взех си салата. Взех си шибана. Салата. След като си взех салата, си взех весени ядки. Взех си весени ядки, вместо да си взема някакъв корнфлейк с захар, олио, какао и не знам и аз какво още. жълт кантарион, ГМО. Аз тези весени ядки не знам въобще какво да ги правя. Също така, за малко да не си взема чия. Вие представяте ли си да си взема чия? Какво по дяволите дори е чия? Просто съм чувала, че е здравословно. И също така си взех суши. Не знам, нямам представа защо си взех суши, но просто много ми се дояде. За мен имаше даже някакъв азиатец на опашката, който като ме видя, че си взимам това суши, ме изгледа много злобно. Мен направо ме хвана срам, че си взимам това мизерно суши от Ауди за 2 евро. Това да си взимам суши от Ауди си направо cultural appropriation. След като си взех това суши, си взех смути. Кога ще си взема смути? Това не съм аз, това не е нормално. Взех си смути с ананас, банан и кокос. И след като си взех всички тези здравословни неща, чувствам се много добре, че вече спирам да ям бокус и така нататък. И съдбата решава да ме пробва. Върва сега си в магазина. Ще не мога да говоря. Върва сега в магазина и какво виждам пред себе си? Един огромен щанд, пълен с американски продукти. От американски поднички, фъстъчно масло, всякакви други кремове, американски бургери, кисели краставички, всичките американски простийки, които може да си представите, ги имаше и не успях да се сдържа и си взех тези два. Обикновено бих ги яла с замразените пици, които ям, но след като ще спра да ям замразени пици, защото почвам да ям здравословно, не знам с какво ще ги ям. Си ги запазя за крайни случаи, като ми е празен ходилника да си ги мажа на филийка. Също така бях до Еврошопа. Да, знам какво ще си кажете. Андре, пак си изхарчила сумата ти пари за някакви простотийки. Да, така е. Първо купих тази маска за коса. В момента трябва ли ми маска за коса? В момента трябва ли ми маска за коса? Не ми трябва. Но след някога ще ми потрябва, човек трябва да мисли в бъдеще в перспектива. Може ли да ми окапи косата от тази маска? Да, може, но тя така и така окапва. То направо си грехота да не я вземеш тази маска за коса, бе. То направо сърце не ми дава да не я взема. След това си купих това вече е пълна простотийка. Тези цвеченца, да си правя краса с тях. Направих така DIY краса за всеки сезон. Имаха листенца за есента, коледа си направих филхички и сега пролетта си направя с цветенца. Там зъб, ако искате да видите DIY как да си направите такава краса. Не, всъщност никой не иска да види. Следващото нещо, което си купих е тази четка за коса. Това е много добро за тъмнейл. Ако YouTube ми позволяваше да правя тъмнейли, защото не съм монетайз. Тази четка за коса трябва да е дюп на Tangle Teaser, който струва примерно 20 евро. И 20 евро за някаква четка за коса. Как ли пък не? Затова Еврошопа. И всъщност е много готина. Даже изглежда по-яко от Tangle Teaser, така че Tangle Teaser може да се... Другото нещо, което си купих в Еврошопа са тези чаши, защото си изтроших всичките чаши. Обикновено бих си пила колата в тях, но сега вече като отказвам колата, трябва да премина на някакви други напитки, като водка с отека. Тоест, имах предвид новото ми смути от ананас с банани. Но дали би вървял с водка? Водка с смути. Също така си купих тези мокри кърпички, които трябва да са черни.
Дано не пускат черно, като си върша лицето с тях, защото ще ме обвинат в blackface. Ай, май, това е всичко, което си купих. Не, това не е всичко. Тук вече стана пълна кочина. Купих си ето този комплект, стрелка и гумичка, защото преди ден имам изпит. It was at this moment that she knew she fucked up. Следващото нещо, което купих в Evershop е ето тази сладка бисквитка и ето тази бисквитка. В един обикновен магазин би струвала 8 евро. Този канал буквално се превърна в това да се оплаквам колко е скъпо всичко. Ама 8 евро за бисквита, вие нормални ли сте? Затова като ги видях в Evershop си викам, много задължително трябва да си взема, защото от много време се кана да взема, но просто няма да дам 8 евро за някоя бисквита. Айде пак. Сигурно в момента си мислите, от Evershop може да е някаква отровна или нещо такова. Да, ама тези бисквити без това не стават за ядене, те са само за гледане. А бисквита не пише обичам те. Тя от колекцията на Evershop за Свети Валентин. Та имаше много готини неща за Свети Валентин, така че ако сте в Германия си имате гадже, което най-вероятно си нямате, защото не ви остава време от учене или сте прекалено здрастени. Може да отидете в Evershop да му купите нещо. Аз го купих за майка ми, защото... Да. А и без това, да си го кажем, майките служават такива неща много повече от всички момчета, гаджета и... Така че, мамо, това е за теб. Добре, сега поне съм гладна, мисля да направим един мукбанк, или как се нарича там. Мога да кръста видеото, момиче пробва салата за първи път в живота си. Като оня от BuzzFeed, дето ядеше зеленчуци и плодове за първи път в живота си, не знам дали го знаете. Tomatoes taste like ketchup, so... Oh, they don't? They don't taste like ketchup at all, that's not a thing. This is gonna give me a problem. И поне съм истински ютубър, за да виждате как едете съм сложила това отдолу, за да може да се вижда салатата. Колко съм професионална. Извинявам се, ако гледам малко над камерата. Просто съм залепила едно огледало там, за да виждам. За да виждам дали телефон снима, защото паметта ми спешва и просто спира да снима на някакви рандъм места. Това е еквивалент на ютуберите, които си гледат в Viewfinder и е супер досадно, само че когато нямаш Viewfinder, трябва да импровизираш. Това беше много добре, трябва да стане ASMR артист наистина. Има някакъв сос. Упс. Имам по косата. Мамо, тата, надявам се да не гледат това. Да, но нямам някъде друго да помня, защото ще е много неловко. Ами, не е толкова зле. Тази салата не голи спълността. Тази салата не е лоша, даже много хубава. Сега да пробваме сушито. Всъщност да пробваме смутито. Не съм мазана цялата. Кринч. Така, да пробваме смутито. Мириш много хубаво. One hour later. 2 hours later. 1 eternity later. Хубава. И сега да стигнем до звездата на шоуто, което е това суши тук. Отнеже мириш странно тук, да не е от салатата. Да преминем към сушито. Има джинджифил и васаби, но те неща, които ги яде, сигурно с нея, защото неща да се натроша. Трябваше да сложа още един учебник под поставката, за да може да се вижда сушито. Тук има някакво суши, което е с нещо зелено вътре. Вижте с авокадо. Аз авокадо не обичам, нищо, че съм basic white girl, но нека да го пробваме. Някакво много странно изглежда авокадо. Това не е авокадо. Това беше суши с зелена чушка. Това е най-мизерното суши, което някога съм яла. Може би, ако не си купах толкова много проститутки от Evershop, можеше да си позволя нормално суши. Това суши ядеше се. Няма сега да се правят от нея хора, дето са като... Ти ядей суши в Хепи, ти мисля не разбираш от суши. То там също не е истинско суши, бла-бла-бла.
Защото ги е било през цялото време. Сигурно си казвате, че супер много драматизирам с това здравословно ядене и така нататък, но тези, които ме познават, знаят, че не съм точно човек, който се храни особено здравословно и доста често са ми казвали, не знам как не си 100 кг при положение, че ядеш така. Но нещо напоследък, не знам, защо се притесних, че бързият ми метаболизъм спря да работи като хората. Даже почнах да... Бип. Да, знам, срам ме. Ако ме видите на живо, моля ви, не повдигайте тази тема. Просто реших, че бути гейм ми е доста уик. No. Те какво научихме от това видео? Че салатите не са толкова гадни, че сушито от Ади е доста гадно, но е доста ефтино и че... И мисля, че това не беше особено образователно видео. Но както ви казах, беше много спонтанно, защото просто исках да споделя това желание за здравословно храна, което не знам откъде ми дойде. Хареснете видеото, абонирайте се, споделете го, пратете го на някой, който има нужда да почне да яде здравословно. Сигурна съм, че има доста такива. Направете ме известна, защото скоро трябва да почна да изкарвам пари от YouTube, защото ако 2 дни преди първия ми изпит, 3 дена преди втория ми изпит, 1 седмица преди третия ми изпит или 10 дена преди четвъртия ми изпит правя това, съм го закъсала с университет, така че трябва да има план Б. Също така, това видео не знам дали ще дойде преди или след...